Уважаеми народни представители, уважаеми господин председател на Общинския съвет, скъпи приятели, Пловдив, няма никакво съмнение, е един от най-специалните градове в Европа. Гледката от тук го доказва. Надявам се милиони туристи и посетители от целия свят да дойдат тук и да видят това, което днес аз виждам. Пловдив е специален заради неговата история. Най-старият жив град в Европа. Град, който от 20 века, не, а от 80 века. Тук, на това място, град на добри хора, град на кръстопът, град на култура, град на забавление и град, който винаги е бил тук. Най-старият, най-специалният. И този град, който днес поглежда и чрез този прекрасен проект и към своето бъдеще, отвъд 80 века.